Да видим сега какво следва натам с 32 глава. Имаше петна кръв навсякъде. О, не! Фигурата се обърна към мен. Алис! Алис! Истината ли искаш, момиче? Ами ето я. Отведе я заради проклятието, защото 7-те пъти по 7 години свършиха, а той не успя да развали под проклятието. 7-те пъти по 7 години. Този път е събрала всички велики господари, за да гледат как го пречупва проклятие, което тя е наложила на двора на пролетта. Амаранта е кралица на тези земи. Тя беше най-страшният генерал на краля на Хиберн. Колеше хора наред, както и всеки върховен или ниш елф, осмелил се да ги защитава. Амаранта изпитваше удоволствие от изтезание и убийство, но обичаше сестра си толкова много, че възпря ръката си. Мале мия. Но всички скоро научихме, че през тези 50 години, които е прекарала сред нас, тя е решила, че иска Притян за себе си, за да събере войски тук и да използва страната като отправна точка, от която да нападне вашия свят и да го унищожи веднъж за винаги, с или без благословията на краля. Тя знаеше, че дори и с цялата си армия не можеше да покори и 7-те велики господари, само с сила или численост. Но тя е лукава и жестока и изчака докато спечели пълното им доверие и всички се събраха на бал в нейна чест. Тази вечер тя сипа във виното от фара, приготвена от рецепта, открадната от книгата с заклинания на хибернския крал. И когато изпиха виното, силата на великите господари стана уязвима и тя открадна магическите им сили от телата им. Останаха им само най-простите способности. Тази е тотално куко. Що за омраза е това цялото? Когато лиши великите господари от силите им, Амаранта за няколко дни пое контрол над Притян. От 49 години сме нейни слуги. Ще припадна. Ти можеш да я спреш. Ти можеше да го освободиш, можеше да му върнеш силата, ако не беше толкова сляпа за собственото си сърце. Човеци, изплю тя. Фейра ли? И как? Всички дворове пристигнаха. Нейн любовник и съпруг. Смъртно момиче. А тя уби един такъв. Мале мия. Ето за какво ставало въпрос.